Здравейте, хора! Аз съм Русия, това е Боби! Днес ще правим нов клип, който ще се отнася как да излизате с канибал. По-скоро момиче канибал. Така, първоначално я питайте дали си има гадже. Ако си няма, разбира се, я поканвате, но ако си има... не където, защото ако си има гадже, брат... малко ще умрете, малко ще ви издено. Защото бившите гаджетата на канибалите просто да ви каже какво правят. Един щеше направо да ми свали кожичката. Но... много са ревниви, ама много са ревниви. Не мога да повярвам. Защото някои канибали просто не могат да се насладят. Нали така, Боби? Да. Така, после, ако си няма гадже, я поканвате на вечеря. Завеждате някъде, не знам, ресторант, където ви хрумне. Ама, служете някакъв намордник, за да не вземе да ви изяде. И някаква маска, за да, да не гледат хората колко е грозна. И така просто хората няма да я виждат, обаче по-добре да е женска, за да не ви мислят за някакъв кукуруко извратен. И после, ако потръгне, ще е добре. А и вие така ще плащате само вашата сметка, защото тя ще изяде келнера. Обаче да викнете преди да огладнее, защото иначе вие може да сте жертвата. Нали, Руси? Точно така, защото канибалите са големи лакоми. А след като свършите с вечерята и я заведете на някое тъмно и хубаво местенце, обаче да има малко светлина, защото не искаме... да не ви изяде. Малко ще умрете, но това са само подробности. Също така не трябва да гледате да я целувате ето тук, защото ако я целунете ето тук, точно където е в средата, ще усетите нейният отвратителен мирис и тогава зъбите ви просто ще опадат за миг. Не, Руси, според мен не трябва хич по устата. Трябва да я целувате отстрани по буската. Е така, бавно. За да си помислим нещо. Ако потръгнеш, може да имате деца. Не знам. Обаче си сложете презерватив според мен, защото аз не бих искал деца канибали. Вие? Децата ми не искам да се режат в първия месец и да изяждат доктора, защото някакси ще ми е някакво гадно. И по-сигурно като свърши храната ще ми изядат от мене и аз не искам просто да си тръгвам като баща. Да знам, че съм се провалил, тъй като малките са ме изяли и ще ми е някакво много гадно. И трябва да използвате маркови презервативи като Durex и трябва да са love sex, и трябва да са с лилаво. Не да са с някакви шарени неща, защото те са за травеститите. Това всеки го знае. Нали, Боби? Разбира се. Така. Да стискаме палци, да ви потръгне всичко най-хубаво. И това е в този клип. Ако ви е харесало, тик нагоре, ако не е палец надолу. Довиждане! И до скоро!